продължа с изследването за Святия Дух или да продължа темата от сутринта. На колеба ли съм, защото едното е важно и другото е важно. Не можем да продължим за кръщението Святия Дух или Любка трябваше да тук. Ами едното е важно и другото е важно, защото това са сутринта говорихме, нали, за да не се. За да не се чуди за какво говорим. Сутринта ще говоря, ще кажа накратко, или може би ще развия тази теза малко по-късно във времето. Говорихме за това, че добре е човек да бъде воден от Святия Дух, че както на пророк Илии, но се случи един неалов, негов възпитаник, едно малко момченце, да чуе глас, а пророка Илии да не чуе нищо. И така ние в нашия живот може да достигнем до много знания, но да не успеем да чуем Божия глас. И говорихме за това колко важно човек да чуе Божия глас, колко важно и колко нормално и естествено е да може да чуваме Божия глас. Дали както малкият Самуил, чу гласа или по някакъв начин четейки Божието Слово, или по някакъв начин като едно така леко внушение вътре в нашите сърца, че трябва да направим определено нещо. Трябва да може да чуваме този глас. И както спомена днес Каял, нали ми хареса, все едно сме си говорили, ако си не ще каже, вие все едно сте светили като този човек. Нали, аз също много често казвам този израз. Вероятността Святия Дух да ти поговори, докато си пред телевизора и гледаш поредния екшън, е много по-малко, колкото съзнателно ни търсиш. И аз имам много такова. Това не означава, че ние намираме Святия Дух, защото го търсиме, а намираме въобще не Святия Дух, защото той ни търси повече, отколкото ние го търсим. И дори има моменти, когато, както каза днес Каирада, че Господ може да напише думи тук върху този телевизор и дори тогава пак да ни проговори, въпреки че не го търсиме. Но по-нормалното е ние да го търсим. Другото нещо, което споменах, в последствие за двете основни неща, които ние трябва да правим като вярващи хора или не че трябва да правим, а процеса на Божието царство. Колко от вас осъзнавате, че Божието царство е реално? Исус Христос, като беше на тази земя, говореше за Божието царство. Спомняте ли си? Той не говореше много за църквата, не говореше много за по-другото. За нас говореше за Божието царство. Даваше притчи за Божието царство. И ако осъзнаем, че ние сме част от това Божие царство, което има да дойде и отчасти вече е дошло, има два неща, които се случат в това Божие царство. И те са свързани с човеците. И първата част е да могат човеците по някакъв начин да чуят. Затова трябва някой да има достатъчно образование да отиде да им каже, да им съобщи благата без за Божието царство. И не само да им съобщи, а да може по някакъв начин да им покаже реалността на Божието царство. И то такава, каквато Исус Христос я показваше, именно със знамения, чудеса, които следваха Неговото проповядване. И това е нормалното споделяне на Божието царство с това, което Господ прави. Защото колко от вас осъзнавате, че ние не можем да обърнем никого към вярата в Исус Христос, това е дело на самия Господ Исус Христос. Още по-показателно, че ние не можем да извършим никакво чудо или нещо, което ние да направим, но той може. И както го е правил, както учениците му се върнаха и с радост му казаха: Господи, Твоето име и бесовете ни се покоряват. Аз си погледна и каза: радвайте се повече, защото имената са ви написани в книгата на живота. Това нещо е втората част от основното нещо в Божието царство, а именно като стане човек вярващ човек, като е вкусил, че Господ е благ, като е вкусил, че Бог има неща за него, като е повярвал в Бога, че Бог съществува, че Бог е добър и че Бог го обича, следващото нещо е да бъде утвърден във вярата си. Това е в момента, в който много вярващи хора не продължават в утвърждаване или не продължават в осъзнаване на своята вяра, и когато дойде трудност, те се разплащат и лесно опадат заради едно или заради друго,
знаете, трудностите са нещо, което е основното нещо, което е събарило вярата на, на тези новоповярвали хора. Дали трудности, дали съблазни, дали някакви неща, които стария човек желай, човек се връща, отива, прави ги и в един момент се намира да нещо пръскано. Та второто нещо, което трябва да има, е утвърждаване. За да може да има този процес на утвърждаване, трябва да има хора, които активно участват в това нещо. Аз се радвам, че нашите двама приятели отново са тук и тогава, преди доста време се оповестих, да кажа, че нашата част е да бъдем като мисионери. Ние сме на тая земя, не сме ли ние като представители на Божието царство, като едни мисионери. Защото ако спрем да бъдем такива, ние спираме да бъдем там, където Господ ни очаква. Да, всеки може да каже, аз имам живот, аз трябва да това, трябва да правя, искам това, искам това, искам и още много неща, искам и аз това правя тези неща, а другото, това ми нека е по-друг. Това, което мога да насърча, е да се върне човек назад в момента на повярването си и да си спомни какво най-много му се правеше тогава. Най-много му се споделяше тая радост на вест, че Бог съществува, че Бог е реален, че Бог го има. Не е само някакъв мит, измислица. И просто да каже, ами там някъде, някъде съм загубил този момент на щастие и се връщам. Искам да, да се опитам да го, да го усетя отново. Следващото нещо обаче, което трябва да се прави, човек трябва, трябва да участва в един от двата процеса. За да бъде, за да бъде както го кажа, в, в това, което Господ прави, това е утвърждаването на вярата. На своята вяра и на тези, които са повярвали около него. Своята вяра човек може да утвърждава и сам четейки Божието Слово, но основното нещо, което става по повод утвърждаването на вярата, то става в тялото Христово. Защото само четене на Божието Слово може да те доведе до осъзнаване на Божиите истини и когато виждаш тая вяра, приложена в живота на някой друг, кажеш, значи аз мога така. Това означава, ти се утвърждаваш в стъпките в реалността на тая вяра. Тая вяра не става вече някаква така идеология, която е написана, а става един живот, който може да бъде живян. А знаем, че християнският живот, много хора осъзнават, че не може да бъде живян тук така. Той е труден да се живее, защото даже може да кажем, че е невъзможно човек да живее благочестиво сам по себе си. Невъзможно. Въпреки, че има малци на хора, които са морални и са добри, те могат да живеят благочестиво. Човек сам по себе си не може да живее този живот като вярващ човек. Освен ако Святия Дух не е силно изявен в живота, но силно присъстваш в живота. Така че вторият процес, за който исках да говоря, е този процес на утвърждаване. И може би ще продължа с Святия Дух или ще загадна за Святия Дух, това, което исках да говоря някой друг път или може и сега да ми направи двете неща, но съм уверен, че и това също е много важно. Защото ако не виждаш себе си в процеса на благовестието, нямаш това дразновение да отидеш и да кажеш на някого за Бога, нямаш и тая радост, може би пък имаш другото. Знаеш пътеките на вярата, знаеш как да се опазиш от хитростите на лукавия. Знаеш, когато дойде трудност, как да преодолееш тая трудност. И тогава моли се Господу да ти намери някого, когато да утвърдиш в пътя на вярата. И нека да се опитаме да проследим тези моменти от Божието Слово. Лука 22 глава. Но там надолу търсим 32 стих.
Исус говори за това, че ще бъде предаден, че ще има трудности. И нека да прочетем, може би, 28. А вие, които сте уния, които стояхте с мене в моите изпитни, затова, както моят отец завещава царството на мене, и аз завещавам на вас. Да едете и да пиете на трапезата ми в моето царство и ще седнете на престола да следите 12 Израилеви племена. И рече Господ: Симоне, Симоне, ето Сатана ви изиска всички ви, за да ви пресее като жито. Но аз се молих за тебе да насладна твоята вяра и ти като се обърнеш, утвърди братята си. Исус знаеше какво ще се случи с Петър. Трудността, каза: ти като се обърнеш, утвърди братята си. Исус очакваше да го има този процес. Той знаеше, че ще го има този процес на трудност, но знаеше, че ще трябва да има и някой, който ще може обратното да направи. От това, което тая трудност е предизвикала от човешкия живот, има някой, който да може да утвърди останалите хора. И не само, знаете, че Господ директно ни утвърждава, знаете, че Господ директно ни утешава, като се молим, но това е, има, т.е. задал на човеците такава, как да го кажем, такава част да го правят това нещо. И някой ще каже: да, това е апостол Петър, великият апостол Петър. Това е работа само на пасторите, на Божиите служители. Да, това е основната работа на пасторите, на Божиите служители, но бих казал, че не само на тях. И ако все още не си станал отделен, по някакъв начин ръкоположен служител, който да служи активно в служение, ще дойде и твоята част. Ще стигнем и до текстове в Божието Слово, които говорят лично за теб. И аз може би съм го знал, това нещо би съм го намирал за нужно, и въпреки че с моята съпруга за доста години бяхме част от по-голяма църква, в същото време служихме основно в нашата църква, която беше породните места в двете църкви, бяхме отворени, но в църквата, в която се намирахме, въпреки че не бяхме ръкоположени за служители, ние постоянно го правихме това нещо, и наистина това е едно от най-благодатните неща, които човек може да прави. Нека да отидем в Римляни 15 глава. И там 14 стих. Сам аз съм уверен за вас, брати мои, че се дни вие сте пълни с благост, изпълнени с всяко знание и че можете да се наставлявате един друг. Това говори към всички вярващи, нали? Но преди това има няколко думички, които той очаква, че вече ги има в тях, в тия хора. Освен знанието. Знанието най-лесно се натрупва. Четеш Библията, почваш да назнаеваш неща. И с това знание много често слагаш на място тези, които не ти харесват. Почваш да ги и така. Аз знам, не знам как е и си стравим, защото аз знам. Почваш да се леко надигаш. Но забележете какво казва той. Че вие сте изпълнени с благост и след това изпълнени с всяко знание. Това, което трябва да търсим от нас, да има тая благост, тая любов, която имаше, която и все още има в Бога, която той има към нас. Тая благост да има в нас и след това подбудени от тая благост и от това, че знаем Божия път, тогава и че може да се наставлявате един друг, да имаме тая, така да се каже, функция или нещото, което да бъде нормално помежду нас. Днес не споменах, аз мислих, че тая вече ще се плоди, и пак не отсъствие ще сложа и кредит към мен. Една сестра, която скоро е повярвала, преди колко време взема едно кръщение, чух, че се обаждала по телефона за други хора, на които сме ходили и сме благовестили по някакъв начин, а те са по-близка с тях. Им се обаждала да ги пита как са, какво са, що са, по някакъв начин да ги буквално пастирува. Това е функцията на им пастор.
как си, какво си, що си, нямаш през трудности. А тя го е правила без никой да го каже. И аз какво да направя? Да вихне, да смъмра тук, че виж, това правиш неща без да ме хиташ. Моето сърце се радва за такива неща. Разликата между християнството и една организация е, че християнството течат такива дни нормални взаимоотношения на благост и загриженост един към друг. И такива трябва да бъдем. И това е истинското християнство. Всичкото друго е едно някакво, както една организация има началник и разпореждане от началника надолу, и ако няма такова разпореждане, всеки си трябва и като, добре, че си никой не се е спил да ме накара да направим нещо. Няма никаква инициатива, няма никаква активност. Но нормалното нещо е, когато усетиш в себе си благост, и моята така да се каже теза е, че всеки един дори новоповярвалия човек може да бъде такъв за един, който в момента не познава Господа. Независимо колко стаж имаш в Божието царство, може да си вчера повярвал, винаги може да наставиш някого в Божието царство. Да бъде този човек наставен в Божия път или по някакъв начин, ако иска да тръгне по Бога, как да не отпадне и как да продължи. И това нещо също е много благодатно и го пожелавам на всеки един от вас. Намерете някого, в който да помогнете в този процес на утвърждаване, в този процес на наставляване един друг. Защото много често нюансите на живота не са свързани само с пазане на Божиите заповеди, а с ежедневно поведение в живота, с ежедневни неща. Ти като го видиш този човек, че има горчевина в себе си или неща, му казваш човек, че не е според Бога това нещо. Да, идваш на църква, но има нещо, което може би трябва да изповядаш. И това си има предвид да се наставляват един друг. Защото другия вариант е, както повечето съвременни общества, евангелски говоря, хората идват, слагат една привидна усмивка, всички сме щастливи, хубави, или защото това е на много привидно такова едно ниво. Това, което трябва да правим ние, което трябва да прави всеки един, е да се оглежда за възможности. Или да служи в едното поле, или да служи в другото поле. Това са полетите, които Господ е определил, защото имаме жътва. Жътвата е изобилна, работниците са малко, казва Исус Христос. Едната част на жътвата е, имаме и сеяне на Божието Слово. Някои имат тая дарба да съобщават, други имат дарбата да показват реално Божието царство и хора директно да идват. Но трябва да го има и този процес на утвърждаване във вяра. Защото представете си, че ако само приберем житото и това жито е мокро, не изсъхнало, колко да се осъзнават, че самия факт, че човек седи в църква, не означава, че живота му е 100% запазен. Ако не изсъхне, ако не се предпази от мухлясване и от такива неща, ако това знае, че житото мухлясва. И ако не трябва ти си предпад тая област, знаеш, че житото трябва да е сухо, за да може после да има добра продукция, така и с човешката душа. Човек идва при Бога и трябва да мине през още процеси на утвърждаване, на правене неща вътре в себе си, с себе си. И тук е църквата. Но пак казвам, освен църквата, като събрание заедно, тук си и ти, и аз. Тук сме всички ние, които имаме желание да бъдем тези, които Господ е сложил да имат работа на жертвата. Защото представете си, че примерно Цеци отива такова изминал житейски си път и се явява пред Свети Петър и пред. И той казва, бе, ти знаеш ли, че аз много работа може да свърша, но това брат Гошо нищо не ми каза. Той никога не ми даде думата, нито пък ми позволи на някой да послужи. Ще го изгледа, ще кажа, добре, ами ети кой си, той приятел, милой, как можах да забравя. И няма да може да се оправдае с мен. И слагам себе си, знаете, че не съм такъв, а насърчавам хората, но пак казвам, няма да може да се оправдаеш с някой, който не ти е дал шанс. Винаги можеш да намериш някой, на който можеш да послужиш. И един ден, като идеш пред Господа, да каже, добре, извършен, добри и верни слуга, влезе в радостта на Господаря си. Всички очакваме да чуем този глас, нали? И не очаквайте от Божиите служители да бъдат разпоредници на Божията работа. Разпознай какви дарби имаш в тебе, разпознай какво можеш да правиш, какво услажда душата ти, разпознай каква благодат имаш върху себе си и търси възможности да го правиш това нещо. Търси възможности Господ да те употребява всичкото това нещо, всичкият този процес на жътва. Разбира се, има и помощни служения, примерно св.
свириш на барабани или нещо друго. Част от това нещо, но пак ви казвам. Много хора си мислят, че като отидат и свират църквата на барабани или отидат, как това свиря на китара, това е голямата работа. Не, когато отидеш, Господ ще ти каже, добре, къде са хората. Добре, Господ, няма да свири много така, като шторче бях. И всички ме слушаха и се радваха. Добре, къде са хората? Аз съм уверен, че всеки един в своя живот трябва да има лично участие в този процес. И ако все още го нямаш, аз те предизвиквам. Един ден като отидеш, какво ще кажеш на Господа? Аз, Господи, не знаех нищо, не можех нищо. Така ли? Божието Слово казва, че върху всеки един се даде мярка на благодат. На един я даде толкова пълната, той е толкова, на това е толкова. Никой не остава без това. Нали? Но тенденцията на това, което беше с най-малко, да се кисели, да се облачи и да каже, нищо не направих, аз само пазя това, нали? Нищо не правя. Господ е дал благодат върху всеки един. Очаква от всеки един да направи нещо. Така че тази вечер има две неща, които се случват. Едното може да ми благодарите, заради другото може да не ми благодарите. Да кажете, докато не го знаех, може да се оправдая пред Бога. Нали? Ама сега, що ми ги кажа тия неща, това ме слага в отговорност, какво да правя. Добрата новина, че отговорността не е пред мен. Аз няма да тръгна да взимам, нали, статистика, какво си направил и какво не си направил. Аз само ви подсещам, че един ден всички ще се явим пред Господ. И той ще очаква да дойдем с нещо. И ние какво ще кажем? Господи, велики неща си извършил в нашите улици, дори в нашите градове си получавал. Нали, даже мнозина изцелихме, да, слава Богу, изцеленията са добри неща. Но трябва някой да дойде, да може да кажеш, Господи, ето. Един. Може да са един, двама, трима, може да е половин човек. Имам смисъл такъв, нали, е половин човек. Част от живота на този човек ти си бил това, който е бил утвърждаваш за него. Но пак правиш нещо, което е директно ефективно Божието царство. Иначе, слава Богу, върши изцеление чрез теб. Но се казва, че имаше хора, ще дойдат хора, които са имали велики служения, той ще казва, аз не ви познавам. А в процеса на утвърждаването ти не можеш да утвърдиш някого, ако ти самия не си утвърден. Ти не можеш да запознаеш някого с Христос, ако самия ти не си познат с Христос. Разбирате ли, че в този процес на утвърждаване на учениците е много важно ти да бъдеш самия утвърден. Ти да имаш тая благост, за да можеш да предадеш тая благост. И представете си, ако някой тръгне да утвърждава, той е кисел, горчив. Се напълни църквата с горчиви корени. И апостол Павел много, много ясно казва, пазете се, да не проникне между вас някой горчив корен. И забележете, освен знанието, апостол Павел преди това казва, благост. Да имаш благост в себе си. Позволи на Господ да ти даде тая благост. Усмивката на лицето ти да не е така само за пред хората, тя да е поради това, което Господ е направил. Поради това, че Той те е възлюбил. Тая благост. Не винаги, не всичко в живота ни е на 100% окей, не трябва да чакаме всичко в живота ни да се оправи, когато тръгнаме да помагаме на хората. Аз съм уверен, че дори най-неукрепният човек може да бъде един такъв, да покаже благост, да покаже някакво наставление в пътя на вярата на някой друг, който ще е тем и толкова обвинява. И в една известна степен всеки един може да има, така да се каже, пастирска функция, да пастирува някого, да утвърждава някого. Въпреки, че една от теориите, които се шири в евангелските църкви, е, че всеки има определена функция и той да не влиза в другите функции. Според мен тези функции относно благовестие и утвърждаване на ученици, те са за всички. Те са един друг. Да, има някой, който има учителски дар. Има някой, който има апостолски дар, който може да отиде и църквата лесно да се събере. Даровете на служение са различни. Да, това са в една по-голяма степен изразени действията на Божията благодат в хора. Но пак казвам, всеки един, дори да нямаш изцелително служение, дори да нямаш дарби чудеса, дори да нямаш някакви велики дела, ти трябва да имаш участие в тези две насоки на Божието царство. Съобщаването на Благата вест и утвърждаването на някой човек. И когато го правиш това нещо, в един ден ще се замислиш и кажеш, ох, този ден, намира времето, ама, тя виж, това, няма да се притесняваш. Колко от вас, мислейки за него ден, имате така, не сте много спокойни. Колко от вас сте спокойни за онзи ден, за който бяхме, че очакваме Господ да дойде.
когато ни завари в правене на това, което той очаква, тогава няма да се притеснява на това място. Когато мислим за неговото царство, тогава така ще подреждаме живота си, че в фокуса на нашето ежедневие да е мисълта, аз ще отида един ден пред него и тогава какво и да правя днеска, се определя от това, дали това има смисъл и за вечността. Говориме като приоритети, защото всеки може да избира да направи това или да направи това. Може да избира да си отпочине хубавичко, или да отида още веднъж на църква, или да направи усилия да доведе още някой на църква. Въпреки, че не мое. И в един момент всичкото това, всичките тези малки избори определят твоята, как да го кажем, твоята съпричастност в Божието дело. Тогава си за още благодар. Ослажда ти се работа и ти кажеш, много слава Богомира, време за това и за това и за това. И вече други вариант е, дори може да се оплакваш. Аз искам така, нали, да си, всеки, или да си почине, или да изгледам, или да сериал, или много неща. Не, че ви го казвам това, за да идвате за всяка цена тук. Не го правя с такава цел, но пак казвам, когато човек сложи себе си в, как да го кажа, желание в радост да прави неща за Господа, да бъде част от това, което Господ прави. Вери Господ, че му намери какво да прави, ще му изгледа благодат. Когато човек участва и бъде и бива съучастник с това, което Господ прави. Второ Петрово, първа глава. Да отворим. Там. Айде от първи стих ще четем. Симон Петър, слуга и апостол Исус Христос, на вас, които чрез правдата на нашия Бог и Спасител Исус Христос сте получили с нас скъпоценна вяра. Благодат и мир да ви се умножи чрез познаването на Бога и на Исуса нашия Господ. Понеже Неговата божествена сила, коя е Неговата божествена сила? Неговата благодат, която е върху нас. Тази наса или този талант, който Той даде на всеки един. Спомните ли си притчата за талант? Една от притчата Исус извика, каза, един господар щеше да отиде на далечно пътуване или далечна страна и извика, слугите си даде на всеки един, на друг, три, на друг, пет таланта. На всеки е дадено по нещо. Правите ли връзка между едно и другото? Понеже Неговата божествена сила ни е подарила всичко, което е потребно за живот и за благочестие. Неговата божествена сила, това е Той е дар. Това е тая мярка на благодат, която е върху всеки един. Не може да кажеш, че нищо не ти е дал Господ. Най-вероятно не си се чудил, не си питал какво Господи помогна това. И целта на това послание тази вечер е да започнеш да се питаш. Господи, какво мога да правя аз? Аз не искам да бъда като онзи, с едната нас, с един талант, който закопа това нещо на земята и само гледаше някак си да оцелее, докато дойдеш ти. Аз искам да съм от тези, които това, което си дал, правя работа, някаква работа за Твоето царство. И в тази притча, не знам дали си спомняте, Исус каза нещо много странно и някакси непасващо на благодатното и така раздаващо се благовестие. Той каза, онзи лениви слуго, можеш ли да занесеш, да дадеш парите ми на банкерите, а ти това не направи. Това, което аз разбирам тук е, че тая благодат, която Господ е сложил във всеки един, ако не можеш и не успееш да разбереш какво да правиш, идваш в църква и кажеш, ей хора, кажете какво да правя. Аз искам да работя за Бога. Ние сме Божията банка, ние сме Божия бизнес. Странно разбиране за тази притча, но съм уверен, че като отида горе, Господ ще каже, да, това има предвид. И кажеш, какво да правя? Аз имам талант и не знам какво да правя. Работете вие с този талант. Позволявам ви да ми се обадите, когато имаме мероприятие, аз искам да дойда да правя нещо, да се включвам в нещо. Разбирате ли? Има хора, които са достатъчно дени, те сами могат да правят неща. Но ако не си от тези хора, поне кажи, аз искам да съм на разположение на църквата, на тялото Христово, да правя неща за Бога. И когато го направиш това нещо, аз съм уверен, че в този процес ще намериш някои от твоите дарби, таланти или неща, които можеш да правиш директно за Бога. А,
понеже неговата божествена сила ни подарила всичко, що е потребно за живот и благочестие, чрез познаването на този, който ни е призвал чрез своята слава и сила. Чрез които се подариха скъпоценни нам и твърди големи обещания, за да станете чрез тях участници на божественото естество, като сте избягнали от произвалното от страстите, разпределени в света. То по самата тая причина положете всяко старание,